Може би не знам думите. Това е. Да ти напълни душата. Да ти е много мило. И да ти свързва с други хора също. Народни танци и музика ме свързва с България и много приятели тук. Аз като започва да играя, разбрах, че без да кажа една дума на всичките, хванеш се на хорото, имаш чувство, че участваш в нещо по-голямо от тебе и участваш в общо нещо. И много хора са nerds, нали, са специфични хора и не е лесно контактуват с други хора. Но като се хванат над хорото, те са нещо. Това беше идеята тук, нали? Ние сме заедно в хорото. Там сме едно нещо много хубаво.